И удължаваме. Ти, пли, пте, пле, та, пла. Пла. Така, като се стараем между, между Пли. две по две, както са сричките, на втората сричка да запазваме позицията на отвора за 2-3 секунди. Значи, та, пла, то, за да променяме постепенно, да променяме постепенно, То. То. Тук не ми се опуска, тук ми е то. да, И при теб как е? то, То. Пло. пло. Да, Пло. просто трябва да Пло. е с лекота да може да излезе звука. И после обратно с у. Ту, плу. Леко Значи връщаме. аз имам един дефект с уа. Уа, ето как казвам уа. И примерно, когато кажа Аз го чух. слон, склад, младост, а, Така, хайде да ми кажеш на английски адвокат. lawyer.